Здрасти. Това е Funcast. И, както виждате, това е World of Warcraft Cataclysm. Това ще е Лактруд. Скипнахме малко по-скучната част и тръгваме към екшена. По-интересно. Също си взехме кученца. Покажи там, увеличи близко. Тук виждате, двама са дуели ръб. Да. Добре, може малко да намалим звука, за да се чуем по-добре. See you around. How are you? Ще го намаля на 31. Have a good one. Uh-oh. Да. Така. Сега. О, имам тук да вършам кое също. Най-накрая накарах Журавчев да играе World of Warcraft. Аз играя от колко години? 6, 5 някъде години играя. Ти от кой клас? Втори, трети клас ли играеш? Втори. Също и аз. О, чакай, тук отвънка имам някакво за довършение. How are you? О, също имам тук и аз да го довършвам. Have a good one. Чакай, и аз стоя за малко. Стоя за малко. Много смешен така. Не! Ха-ха! Мистер Ти, отбор, мадафака! Не, thank you. Добре, ела при тоя тука. Чакай, аз покажам да се взема. Защо да идва там? Ела, ще ти покажа нещо, което ни е доста полезно. Чакай, В пътуването ни. Чакай, че аз тук имам много квеста, не мога да взема. Safe travels. Седите за Hello. квеста отбора. Аз вече тук See всичко you взех. later. You need something? Вау. See you around. Пак аз съм напълнен, чакай. Добре, ела. 9 Добре, айде, ела само за малко. Той ще ти помогне Уоу. с квестинга. Ела. Значи, момент, ела тук при този, натисни на него и виж, стоиш мой пътуваме по-наблизо. Да. Той ще You are here. Да, Storm и ще... Evo. Да, ще отидеш в Stormwind. Аз трябва да ходя там да се завършим квеста. Еми добре, мой пътуваш с него. Ти пътуваш ли? Чакай, не. Аз не видя къде трябва да ходя. Ми, айде първо да учим към Stormwind, стои чудо безплатно. Не бе. Аз мисля всички квести сега. Ми да, първо да минем към Stormwind. Това ми е доста далеко. Дай на парти чат да говоря, да си пишем. Защо? Не знам, да не навижда другите. Защо трябва да пишем? Не знам. Сега за кой? Аз взех всичко и сега за кой ще ходим. Най-коболтска мина. Добре, ари, оф. Добре. Оф, сега, изчакай. Помниш къде играем Warcraft? Дета превърнаха в коза. Да, как ме превърна с ножни козата, беше това яко. Накрая се отказах. Може да ги бива, Щото ни омръзна. бях бавшо мръзна. Добре, да. Ай, спокойно да се трепя там, ама те бяха много. Да, ама ни почти им... Накрая се изгуби голяма част от армията. О, тук някакъв е умрял, някакъв пляр, да го зарязвам. Не ходим. Това е. Изчакай! Чай, аз ще наглася нещо. Не, пропуснах, да, пукнеш да, но... Зарате. Няма нужда да ми помагаш. Аз това му разказвам. Какво ще направя? Добре, аля хори. Small spider, не. Spider sticker. Ето, тя имаме тук ги бим. Ето... Тия ли? Ти затова ли са ми четен? О, перлинка. Gold Dust, получи ли? Gold Dust, да. Ми да.
Ние като или ти ги А, не, събереш. ти го взе. Ето там има двама, ти уби тоз. Gold Dust. Ти си взел Gold Dust. Аз черна към това. Добре. О, мага идва към тебе. Ари би го! Няма нужда да го биш. По-бързо да стане. Gold Dust. Large Candle. Large Candle също трябва да се вземат. Са пояс. Нито не на мен съм. А, ето още, ето. Къде? Ела тук горе. Обърни се. Да, има два. Аз взема оня горе. Ти Large Candle имаш ли да събираш? Да, всичко. Виж как ще ти помогна от тук. Файър! Напих му 38. Дълъг файър. О. Оу, гаски. Ти. О, тук долу има Ария. Направо да им влезем у мината и те да ги убием. Ария, идвай. Чакай да изхвърля. Тако просто не ги предадеш. И ти без то, нали ти дадох турби. Мой да слагаш. Ми. Ари. Къде си, бе? Тук долу. Къде? Добре. Леле, колко са много? Чардж! Не се прибим. Падна за си. Аз се засилих във въздуха, няма какво да... Аз няма да се прибия. Той не... Искаш ли после да си трени майнинг? Да, Стрин- може. Чардж! Да кажем, мой по-бързо да вземе гол. Ще купаем просто... Ще купаем тъпи неща и... Намерих такова. Ще купаем неща и те ще... Имаше нужда от бутуши, бе. Да, що? Чакай. Той не е като Майнкрафта да ми го... Също ти имаш като моите бутуши. Да, 49 да. Да. Голям дъжд има тука, бе. Хаха, ланшотнах го. 3 долу си забрал. Дожнах го, мъртвика. Оджи. Ей! Ария влияме направо в мината, тъй по-бързо. Аз кендал за да се врати. Ария влизаме в мината. Ария, защото ще би мили. Holy Protection and Retribution. Изчакай. Lock on site, Чакай. Значи да сега... избира. Значи, виж, какъв искаш да си? Такъв, който да хелва отзади, такъв, който... Това холито ли е да ти холито... охелва? Да. Или чакай, или искаш да танкваш, или искаш да... си PvP. PvP. Retribution, нали? Retribution нищо чука. Да, ама по-хубаво да си танк. Така като сме два танка ще е по-яко. Ария Protection. Protection, да. Protection също е за PvP и за танкване. Divinity. Натисни кое ти хареса. И ще получиш безплатен скил. Ко получи? Avengers Shield. Добре, сега ще трябва само да ти намерим един... Значи сега като се приберем в града, ще вземеш един мейс и един щит и ще си готов за танкване. Мразиш. Да, ама фола са доста добро нещо, защото мой да блокнеш атаката. Ти вземи това. Виж каква малко така страшна музичка. Не е страшна. Аз трябва да събирам още голдата. Охо, колко са много. Искаш ли да влеем по-надълбоко, за да... За какво си пусна крилата, бе, човек? Знаеш какво правят тия крила, които пусна? Крила, бе. И дето беше на снимая магийка, ти ляха и ни крила отзади. Крила ли? Да, това...
Аре бе, аз щех да го взема той. Да. Той е за теб. О, пошенка, yes. Почвам. Да. Айде да влием по-надълго, ще избим този дънжън. Чай само. Но майче тук имаш и инстанция, майче. Ще да береш там отзад. Да. Ма вземи, ама не съм взел тук, нали? Взе хубавите неща. Добре, чай сега, имаме двоен път. А на къде ще ходим? Имаме двоен път. Намерих някакъв състав. Оф, чай сега. Продам аз го. Добре, изчакай сега. Нямаше Golden Dust. Добре, сега сме на Има кръстопът. Gold Dust. Добре, сега сме на кръстопът. Поправил съм себе. Прави майнинг. То с майнва. Ай слизаме по-надълбоко Аз в мин. минах той с... Нищо, айде да слизаме по-надълбоко в мината, ще бим елитката. Ако е там де. Ако то не го отрепва. Ще си дръпна екрана. Добре. Дай. Скаут труда, май. Шлем... Не е ли малко така крипи, както му казват англичаните? Не е ли толкова малко зловещо така? Шлем по-надълбоко. Може да намерим чест. Може. Ама Така он не. не го обрал, ако има чест. Не. Кога намериш честове е много яко. Имаш Някаква си путьонки. стрелка. Стрелката е за Това квеста. го Deep Mine. Изявахме от мината. Значи... Вау, аз навсякъде имам да връщам квестове, аз започвам връщам квестове. Няма.